Казват, че жените в крайна сметка избират за съпруг онзи, от който лъха на бъдеще, а не на сладки приказки. Безспорно женският месец тази година ще е свързан с силни, но непостоянни чувства. Настроението е неустойчиво, капризността се увеличава, а някои семейни проблеми отново развалят настроението. Причината е трудности в общуването. Сплетни и слухове осложняват обстановката. Има и проблеми с парите. Накратко, лесно може да се стигне до обида. Затова, ако не може да кажете нещо мило, се опитайте да замълчите, за да не обидите някого или съжалите за това по-късно. Да, трудно ще се контролират емоциите ни през този сложен месец и това ще направи връзките ни доста сложни. Трябва да знаете обаче, че който се раздели с някого или нещо ценно през този период, ще е много трудно и дори невъзможно да се го върне обратно. Така, че ако не искате да се случи, не опъвайте въжето, защото може да се скъса. Ако ли пък от известно време мислите върху идеята за развод или отказ от една неработеща идея, е най-неподходящият момент за това, защото ще се случи с малко щети и без душевна болка. На прага сме на лунното затъмнение в зодия Дева, което означава, че ще се разделим с една тежест, страхове, болест и житейски професионални трудности. Хубавото е все пак, че днес всеки по един или друг начин ще бъде приземен. Последните няколко дни безспорно бяха свързани с емоционален стрес, физическо усилие за справяне с една ситуация. Но хубавото е, че подкрепа явна или тайна ще има, било то от родители, съпрузи, управители, близки приятели, съмишленици. Така март ще запомним с приключването на тайни връзки или тяхното активиране. Но ще трябва да внимаваме, за да не пострадаме или пък превърнем жертва на нечии тайни планове. А някой може да се окаже, че е в капан на тайни врагове. Истината е, че никой не може да ни направи жертва на обстоятелствата, ако не му позволим.